Великденски козунак. Много пухкав, пърхав, на много конци. Здравейте, приятели! Добре дошли в Приказна кухня. Аз съм Ани и в днешното видео ще ви науча как да си приготвяте в домашни условия великденски козунак на теория и на практика. Всички продукти, които ги виждате на масата, трябва да бъдат с тайна температура. Млекото трябва да бъде леко затоплено и най-добре е брашното да бъде с високо съдържание на белтъци, за да бъде по-лесно месенето и по-лесно да ви се получат конците. И разбира се, помещението да бъде затоплено, но има нещо много по-важно от всичкото това нещо, защото съм виждала хора, които затварят се в кухнята с часове месене, много е топло, но някъде или куца работата с продуктите, с тяхното количество, или пък в това, че няма много желание. Така че едно от най-важните неща за приготвянето на този невероятен тестен продукт, на краля на тестените продукти и козунака, е именно да имате желание. А ако имате желание, аз съм много уверена, че ще се справите с тази рецепта. Там е разковничето. Тестото за козунак изисква време да втаса, изисква време да се умеси хубаво. Така че не си мислете, че с някаква машина ще може да го замесите, с миксер, с бъркалка, защото реално там само се бърка, а тук трябва да имаме месене, т.е. прегъване. Така че козунак не се прави трудно, напротив, прави се лесно, когато имате точната рецепта, когато имате точните пропорции, когато сте си отделили един ден, защото наистина за козунаци си трябва буквално един от сутринта до така ранния следобед да си отделите, защото трябва време да си втаса тестото, тогава тестото става много по-вкусно. Това, което искам да кажа, просто следвайте ме стъпка по стъпка, не се страхувайте от това да месите, да докосвате тестото и ще ви се получат нещата, защото няма нищо по-хубаво на този наистина велик празник да сложите домашен козунак на трапезата. Сега, започвам с брашното. Използвам, както казах, брашно, което е за козунак. Може да използвате и брашното, което е за баница, може да използвате дори най-обикновено брашно. Но, ако нямате много опит в месенето или пък въобще за първи път ще правите домашен козунак, в моят вече може би 14-15 годишен опит ще стане. Наистина много лесно се работи с това брашно. Козунаците стават много леки, стават много пърхави. Още по време на месенето, на втасването ще забележите как започват да се образуват самите конци на козунака. Така че, ако искате да съкратите процеса на месене, да ви бъде много по-леко, наистина козунаците стават много по-леки и пърхави, просто използвайте това брашно, което е за козунак. Това е абсолютно първият ми най-сериозен съвет към вас, защото брашното също е доста важно за рецептата, даже да не кажа едно от най-важните неща в тази рецепта и като цяло за този тип теста. Сега, брашното ще го пресея само веднъж, като ще го пресея с една хубава едра щипка сол. Ще пресея 1 кг брашно, като за цялата рецепта най-вероятно ще са ни необходими между килограм и 100 грама, зависи колко големи яйца ще използвате. Сега ще си добавя и солта. Приготвям си още брашно, защото, както казах, след това за доумесването най-вероятно още 100 грама ще са ни необходими. Сега, преминавам към маята. Тук съм си приготвила 14 грама суха мая. Може да използвате и прясна мая. Повечето хора, които за първи път месят козунак или няма толкова опит с тези теста, предпочитат да работят с суха мая. Това от моя опит, който съм придобила, просто защото ви е по-лесно. Затова ще използвам и аз суха мая. Ако вие имате опит с месенето, то най-вероятно знаете как се работи с прясна мая, така че си може да работите и с прясна мая. Сложете 24 грама от нея или 22 грама, половин купче и процедирайте
по начина, по който се работи с прясната мая, а именно тя да се разтвори в прясното мляко. Но сега, както казах, за да ви улесна, не просто да си приготвите хубави домашни козунаци, ами за да бъде леко и максимално приятно в кухнята, ще използвам суха мая, която просто ще си прибавя към брашното. Ще разбъркам хубаво, така че да може добре маята да се смеси в брашното. Сега преминаваме и към течните съставки. Започвам с яйцата. В една купа ще си счупа 5 яйца. Както казах, желателно е те да бъдат с тайна температура, да не ги вадите сега от хладилника. Към яйцата ще прибавя 200 грама захар, една чайна лъжичка ванилия, 100 грама кисело мляко, което също е с тайна температура, малко есенция ром, кората на един лимон, кората на един портокал, 30 мл олио, една чайна лъжичка течен подсладител, който е равен на около 100 грама захар и 200 мл леко затоплено прясно мляко. Като си потопите котрето, трябва да бъде приятно топло, в никакъв случай не трябва да бъде горещо. И разбъркваме. Сега, докато си разбърквам сместа, ще ви обясня какво направих и защо го направих по този начин. Може би някои от вас са се изненадали защо сложих течен подсладител. Трябва да изясним нещо. Сладки козунаци няма. Тоест няма как да е сладък козунака, когато е направен изцяло от захар и то с толкова голямо количество, за да бъде наистина добре сладък козунака. Това, което съм разбрала като цяло за повечето от вас е, че ви обичате сладки козунаци. Аз също обичам сладки козунаци и може би от една страна е нормално това нещо, просто защото в магазина по същия начин ги правят с подсладители. Даже като цяло повечето сигурно слагат изцяло само подсладители, въобще не използват и захар. То и яйца не използват, но това е друг въпрос. Така че да, за да имате сладки козунаци, освен захар, т.е. захарта трябва да я поддържате в минимално количество на 1 кг до 300 грама по принцип е позволено, но ми се струва, че доста натежава, така че по-скоро за 1 кг 200 грама захар и останалите около 100 грама трябва да идват от подсладителя. Сега вие се познавате най-добре, знаете колко обичате да ви бъде сладък козунака, така че може въобще да не добавяте подсладител, ами да си го направите само с захар. Но както казах, знам, че повечето обичат много сладки козунаци, така че си сложете и подсладител. Както видяхте, сложих лимонова кора, портокалова коричка и есенция от ром, защото козунака е козунак именно с тези аромати. Определено в този момент, когато ги добавите и когато помириште, започвате да усещате, че тук мирише на козунак. В брашното направете кладенче в средата и си изсипете течните съставки. В началото бъркам с дървена лъжица, докато се посъбере самото тесто и е готово за размесване върху плота. Общо взето, както виждате, аз по този начин меса, завъртам, прегъвам, с въртеливи движения натискам с дланите, когато се изтегли завъртам, прегъвам. Другото, което правя и изключително много помага, защото за козунаците си трябва и разтегляне. Това е, с едната ръка го държа, с другата разтеглям, събирам, пак разтеглям. Сега в началото може да ви маже, да се къса, това въобще да не ви притеснява и по никакъв начин смущава. Около 5 минутки ще месим, като ако започне твърде много да лепне, както ви казах, предвидила съм още 100 грама брашно за доумесване и продължавам с месенето. Общо взето това са движенията, които ви трябват или в крайна сметка месете както на вас ви е удобно и не му се плашете толкова на този козунак. Ще стане и ще бъде много хубав, уверявам ви.
И понеже козунак все пак трябва да се блъсне, какво правя аз? Хващам го от единия край, завърта и блъска. Така всъщност една част от него, от собственото му тегло, изтеглям във въздуха. Както виждате, тестото, когато е с точното количество брашно, не е твърде меко да се разлива, то няма и как да се скъса, когато правите това нещо. По принцип, когато правя хляб, правя същото нещо. По този начин го изтеглям, удрям и завивам, както виждате. Сега ще ви покажа и отблизичко как изглежда тестото. Сега вижте, когато престои на плота, може да остави малко следа, т.е. съвсем лекичко да залепне. Не очаквайте това тесто съвсем да налепне, но както виждате не маже. Аз така му казвам, маже. Т.е. лекичко може да залепва, но иначе пък с лекота се отлепи от плота, не оставя никакви следи. Сега има едно друго движение, което ще ви покажа. Малко ще си набрашна плота обаче, за по-лесно да работя с него. И това е сгъването. Какво правя? Хващам го горе-долу по средата, издърпвам, като натискам, издърпвам към мен и прегъвам. Това е. Ето движението. Така също се подсилва тестото и много добре се издърпва, прегъва. Сега ще си разстеля малко тестото. Маслото ще си го вложа на два пъти. Тук имам 100 грама масло, така че горе-долу сега половината ще сложа. А след като се усвои това масло, ще добавя и останалата част. Издърпвам, прегъвам. Общо взето като пликче. Сега тук малко може да ви затруднява, да ви е по-трудничко, по-твърдичко. Ще стане кошмарно след малко, ще започне да се къса, да маже. Сега наистина в този момент изглежда, вижте, все едно сте го развалили, доста плачевно. Сега се започва едно мазане. Много хора си викат, айде, то нищо не стана. Така че в тези случаи определено може би най-много помага точно това движение, което ви показах. В средата да издърпвате и да прегъвате. И разбира се, месене. Още около 5 минутки. Общо за цялото влагане на маслото, а като цяло козунака 10 минути се меси. Ето вече може да видите, буквално около минута и половина по-късно, тестото колко добре изглежда вече. Не маже толкова. Добавям си останалото масло. Ето вижте как изглежда и вече крайното тесто. Напълно си усвоило мазнината, много меко е станало, много пухкаво. Я пишете сега в коментарите, беше ли трудно? Не е много лесно, сега трябва си така малко търпение, постоянство и сила, но пък наистина не е трудно. Много ми се иска да повярвате в това и да почнете да си местите домашни козунаци. Сега идва частта и с втасването. Ще си го сложа в един плик да втаса и в купата. Сега относно частта с втасването ще ви кажа само едно. Търпение. Точно така. Трябва си търпение, за да може да втаса тестото. Като цяло това тесто няма да втаса кой знае колко бавно, просто защото количеството захар не е голямо. Така че не очаквайте с 4-5 часа да се върнете и тогава. Не, може би от час и половина до 2 най-много. При така нормална топла стая ще втаса, т.е. няма да втасва толкова много дълго, колкото обикновено втасват козунаците. Казвам го това, за да не го сложите във формата. Доста хора слагат там тестата да втасват. Аз също съм го правила,
Но характерното за тестата е, че те стават вкусни именно когато втасват бавно. Просто е важен е този процес на ферментация, така че не се опитвайте да надхитрите тестото, за да забързате неговото втасване. Напротив, ако искате да имате наистина много вкусни козунаци, просто си оставете на нормална стайна температура, бавно, спокойно да си втаса, докато 2, даже до 3 пъти увеличи от обема си. Както видяхте, вързах крайчето, освободих въздуха, слагам в купата и така, докато 3 пъти увеличи от обема си. Приятели, ето ме обратно в кухнята. Неусетно вече тестото, както виждате, буквално поне 3 пъти си увеличил от обема. Доста добре е втасало. Просто е невероятно. Вижте само колко е пухкаво, какви балончета излизат. Сега съвсем леко ще го размеса. Ще разделя тестото на 2. Ще ви покажа 2 козунака. Единият е правоъгълен, другият е кръгъл. Тази част ще я разделя на 4. Взимам първата топка. Разстелям по плота, като ще си помагам и с разтопено краве масло. Маслото трябва да е топличко, но да не ви пари гори на пръстите. Разстилям фитила по този начин. Тук имам около 50 грама шоколадови капки, които ще използвам за кръглия козунак. Завивам фитила, като прищипвам в края, след което трябва да го усучам. Всъщност така се изразяват и конците в козунака. По същия начин продължавам и с останалите 3 топки. Приятели, ето как вече изглеждат и как съм подредила 4-те фитила. Във всеки един сложих шоколад и усуках, както ви показах. Може да си ги доусучите така, ако някъде ви се струва развито. Както виждате, съм ги подредила по този начин. 2 хоризонтално и 2 вертикално. Така се плете най-красивият и най-хубавият кръгъл козунак за мен, който и с правилна хубава форма. Сега започвам от горната моя част, от този фитил, взимам го и го кръстосвам насам. Сега средният фитил, който идва тук, взимам и надолу, общо взето като часовник се движи. Взимам отново средния, който идва насам, отново средния, който дигам нагоре. Ето по този начин изглежда. Сега, след като съм направила един цял кръг, започвам в другата посока. Взимам тази посока, средния насам, средния насам, средния насам. Тук съм си подготвила тава с диаметър 25 см. Хващам си го, дигам и слагам в тавата. Взимам си другото тесто, разстелям леко с пръсти на правоъгълник. За този козунак съм предвидила около 70 грама лукум, 50 грама орехи и малко сушени плодове. Навивам на руло. Слагам си тестото по този начин и с помощта на нож, не съвсем от началото на рулото, малко по-навътре, правя дълбок разрез до края, точно по средата. Си ги преплитам абсолютно съвсем нормално.
като ги редувам. Подвивам краищата. Ето как изглежда. Това втасване е така нареченото бързо втасване, така че внимавайте много, не се отдалечавайте от тях, така че да не ги изпуснете. Може би около 20 минути на нормална стайна температура ще бъдат необходими и абсолютно достатъчни, за да могат да увеличат 2 пъти от обема си. Все пак имайте предвид, че и по време на самото печене във фурната те още ще си увеличат от обема, така че не прекалявайте много с тази част на втасването, за да не превтасат отново, бързо да се издуят, пък след това да спаднат. Козунака си иска любов, смятам, че аз доста отдадох от своята на него. Ако съм ви била полезна с това видео, харесало ви е, много ще ме подкрепите, като харесате този видеоклип. Напишете ми коментар дали смятате да си приготвите домашен козунак и да опитате моята рецепта и да споделите видеото в социалните мрежи. И все пак изгледайте видеото до края, защото печенето е толкова важно, колкото и самото приготвяне. Не бихте искали точно на печенето да объркате нещо. Смятам, че е много интересна и полезна информация мога да ви дам, така че продължавайте да гледате. Козунаците вече са втасали, както виждате, поне 2 пъти си увеличили от обема, така че е време и за печене. За целта вече съм си пуснала да ми загрява фурната на 180 градуса, като ще пека на най-ниското ниво във фурната, на включен горен и долен релтан, като обикновено печеното отнема горе-долу за около 40 до 50 минути. Обикновено, както знаете, козунаците се мажат с един жълтък и една супена лъжица прясно мляко, но много често, особено по-неопитните домакини, ги прегарят. Тези козунаци доста бързо се зачервяват отгоре и има наистина голяма опасност да ги изгорите. Трябва да ги деднете, кога са се зачервили достатъчно, да ги покриете с фолио. Малко по-неудобно е за работа. Затова ще ви покажа нещо много практично, което може да направите. Просто да разбиете едно цяло яйце, т.е. жълтък с белтък и с една супена лъжица прясно мляко. Така ще имате много приятен загар отгоре, в никакъв случай няма да ви загорят. Така че, както казах, тук съм си разбила вече едно цяло яйце с една супена лъжица прясно мляко. Сега този козунак, както виждате, отгоре си има достатъчно плънка, а тук ще добавя малко и орехи отгоре. Предварително съм ги накиснала във вода, така че да бъдат мокри. Сега просто ги слагам отгоре. Трябва да бъдат задължително нещата, които слагате, нали, като ядки, като стафиди, да бъдат задължително мокри, защото в противен случай ще изгорят върху козунака. Затова се намокрят предварително. Захарта също е много вероятно да ви изгори, ако просто по този начин поръсите. Това, което правя аз, просто е да си намокра ръката във вода, загребвам от захарта и по този начин поръсвам. Така по този начин намокрям захарта, без да бъде твърде много мокра и да е втечна. Така вече приготвени, прекрасни, ароматни и великолепни слагам да се пекат до готовност. Навъртайте се около фурната, за да не ги изгорите. Аромат като от едно време. Сега ще ги оставя малко да се поохладат тези великолепни козунаци, защото може да се разчупат, докато се опитвам да ги вада от формата. Така че поне 10-15 минути ще ги оставя така. След това ще ги извада, може да ги охлада леко на решетка, така че да не се навлажнат и отдолу козунаците. И нямам търпение да го разчупа, за да ви покажа как се е получил. Ако сте останали до тази част на видеото, то много ви благодаря за подкрепата и за това, че сте отделили от вашето време, за да изгледате моето видео. В знак на това, че сте ме гледали до края, може да напишете в коментарите Козунак 2022. Хайде да се преброим и да видим колко от вас ще забъркат моята рецепта за домашен великденски козунак. Елате да видите само конците. Напълно охладени вече козунаците, може да ги съхранявате, като ги увиете в свежо фолио за съхранение и ги преберете в кутия за хляб или отново някакво найлоново пликче. Като цяло козунаците трябва да се съхраняват
в по-хладко помещение, да не бъде много топло, защото така много бързо изсъхват. Може и да ги замразите. След размразяване също са си прекрасни, остават си меки и крехки, така че не е проблем. Може да видите колко е мек. Вижте само колко е мек, колко е нежен. Някои режат козунака. По принцип не е проблем, може да го срежете, особено този, който си е като тип руло, но да знаете, че козунак се чупи, защото така се виждат и конците. Така че като заговорих за конци, хайде да го разчупим и да видим къде са. Сега следва една от най-хубавите части, ами сами се уверихте в конците, в това колко е мек, колко е въздушен, колко е пухкав и колко е невероятен. Сега нямам търпение и да си хапна, да опитам цял ден труд, да видим дали си е струвал. Време да приключвам с това видео, защото както аз, така и моето семейство нямаме търпение да се нахвърлим на тези козунаци, да си очупим и да си хапнем нещо вкусно, домашно, което съм приготвила аз за тях. Надявам се наистина и вие за вашите близки и приятели да приготвите домашен великденски козунак. Пожелавам ви весели, вкусни празници, бъдете живи и здрави, нека бъдем смирени и добри. Ако искате да ме подкрепите, отново ще ви подканя, харесайте този видеоклип, коментирайте отдолу. Наистина за мен беше чест да го запиша за вас и да споделя своят опит. Както казах, сигурно вече 15 години меся козунаци и не съм чак такъв професионалист. Смятам, че всяка една година ставам все по-добра, така че не се отказвайте, дързайте. Велико е това нещо. Целувки, чао! До следващото вкусно и все така ароматно видео!